54 годишна жена от ново село е дала 10 000 лева на Ало Измамник, съобщават от полицията в Видин. Жената е била введена в заблуждение, че разговаря с полицейски служител и следва да предаде парична сума за залавяне на измамници. 54 годишната жена от ново село е оставила на Илонова турба с парите до табелата на изхода за село Капитановци по указание на измамника, представил се за инспектор Илиев от криминална полиция. От МВР Видин съобщават още, че Действията на органите на реда продължават, а по случая е образувано досъдебно производство. Към момента телефонният измамник все още е неизвестен.